Здрасти, Майнкрафтъри! До мен са The Epics и Фракен. Сега ще ви покажем как се оцелява. Ей, The Epics, кажи здрасти, бе! Нищо де. Това е първият епизод. В първия сезон ще теглим томбола, кой да играе с нас. Добре. Сега ще събера малко гъби. Пока. Значи, за да сте готини в Майнкрафт, трябва да използвате малко по-различни имена. Може да ги казвате на английски имената на дърветата или, например, на факли или факъли. Аз го измислих това. Ами дайте и някой ти да правим така що. Аз знам къде е. В джунглата. Остай джунглата. Не. Остай джунглата, Добре, аз намерих. В планина шей. Добре. Дай бързо, че да купа една дупка там, защото съм залязал както гледам. Трябва ми работна маса и... Аз направих сега, но къде си ти? Къде е Артемидина? Тъпати се. Гол! Виждам гол! Тъпати цепата. Тъпати цепата. Виж пред тебе, има гол! И тук има гол! Е там. Нямам кирка. Ами ще направим. Дами господа, препоръчвам ви да не използвате това, кое като не забътре. Както се... Да, като се... О, тук някакъв къща. Фракен, не си ми прачил. Нямаме право да грифаме такива камъкта и разни недъробрикс от другите. Трябва да си съберем сами. Фракен, ела бе. Служи крафтинг тейбъл. Служи крафтинг тейбъл. Аз ще направя супа. Къде ще е нашата къща? Аз ще взема това. Така. Аз ще взема въглищата, вие търсете. Уху! Не височко, да не се забелязва. Ама ми трябват кирки първо. Дами господа, всеки от нашите има Ела бе. роля в На бе, вземи бе. Ще вземаш ли, ей? пета, бе. Вземи храната бе. Ари сега ми дойдат. Да Епик, аз казах ли, че нещо е? А? Да. Къде ще е? Вие колко съм сляп. Бъркам се, защото... Тъй, Артик, Сари, дай така вътре ще Ами
Кирки, доматица, инструменти. Какво? Гейбъл си ги от някой. Не съм, набрах си. Дай газ и човека. Мразета. Живота е такъв. Аре ви почвайте хомо. Къде? Ами дай ми. Големи зомбита, големи зомбита, големи зомбита. Къде бе? Ако ги Пред вас, ако ги убием, ще ни дадат хиперяки итеми. Да. как ще го чистим? О, пичаги, здрасти ви. Аз съм маха. Опа, what the fuck is this? И аз. Ако... Там тя нещо бързо е. Кой ти е? Не знам. Карти! Басикам се! Фракем, дай си меча, бе. Нека силата бъде с мен. Късмет. Ела, бе, пикло. Ще ти разкатай малката физиономия. Абе, ако го видиш много яки айтем, да. Аре, бягай, бе, буклук. Колко да не умреш? Не знам, ама са лесни за убиване. Александър, да удра. А ти колко ти взема? Николко. Те не могат да ударят. Да, бе. Влизай вътре. Да, наистина, не мога да ударя. Кой ще ти бият, чута ли? Аз мога да го удра. И аз. Въгна със сървъра. Да. Стават такива работи. О, пич. Ко? Я си го изключи. Кое? Това. Кое? Това да се го виждам под краката ти. Не, нямам. Не, нещо нямам. Ама за кой робиш, бе, човек? Аре, бе, някой няма ли да ми хелп да атаква? Ами аз кой правя? Чакай, че се забих тук долу. Убих го! Бих ли го? И хипергадни тъпи айтеми ми даде, де. Вика, какво дари, какво дари? 8 сус. Какво? 8 сус. Ай, човек, кажи ме, какво прави ти? Но вие малко. Я помня, там ли си? Аз съм гладен. Тук съм за клещиха. Аз големия бос. Умре ти. Защото може да загинем в драмата. Чакай, сега. Къде изчезна човек с... Трепя ги. Нищо, мамо, Дарки дойде. Умре ти, бе, ей. Виж, ги закачат ти ли, бе, а? Дай ми меча. На, Ало? да. Ари, сега да се направим престъпен. Добре. Ей, фраке ме, бе. Вземи го. Да вземам какво? Да. Хора, където видиш школа, там да се направим. Добре, ама ти си на едно място. Чакай се. Не, там има хора. Обаче. Абе, тука те няма да забележат. Виждаш ли са? Не. Елате при мен. Ами да правим някъде близо до блатото, че. Къде е там влацото? Тая пани. Не е ли му прекалено малка? Не, ще не стигне. Да, ще стигне. Направим си. Това ще отида за дръвца. Добре. Аз ще разширя малко. Фраги, имаш ли брадва? Еп. Дай. Аз ти дадох кирка. Неща. Тъпа фракем, прими.
Бързо ще се отдавя, бе. Също така, ако не знаете откъде да стигнете Майнкрафт, ще ви кажа. За Мунда. Да, за Мунда. Мунда правят се регистрация. Трябва да направите една регистрация. Е затруднено. А пък ако вече не стане, може да се достигне за 40 вариант. Сега идвам. Трябва светло. Епик. А, Сега разбрахме нещо преди клипа. давай прочкем. Трябва светло. И се казвам Фракен. Само да помним. Фрака. Какво викаш? Торча и Дръсти Майнкрафт 3. Тук. Аз тук съм. Аз се ресна. Добре. аз осветлявам много, да се спалнят много такива изроди. Добре. Да знаете... Хора, сървъра харесва ли? Да. Така. Аз съм главният миньор. Аз съм миньор. Аз съм билд и дизайнер. Аз съм Това е нещо също. Градинар и събираш дърва. А? Как? Аз събирам вече. О, зомби с голд униформа. Чакай, сега ще... Някой да има храна, Не аз. защото ще ги берди съм. Гибердисън означава ще умра. Май. Да. Така. Преди малко Епик пак се изпусна. Браво на него. Ще му разкатая физиономиката. Ари, 40 дърва. Един стак ако направя. Това тук хубаво тераска ще. Хоме! Хоме! Yes! О, пич, марала. Как стана тераска? Яко ето. Защо го бе? Спокойно, няма да взема айтерите. И... О! Дай картоф! Бърз напиши хом. Там съм. И... Ама гледай! Ето тъй ще направим. Добре, за да не идват. Тук може да ги целим с лъка. Ари, бъва Майнкрафтъри до втори епизод.